Така. Брой до напренена седалка, квадратна форма, то е от инвалидната ми количка. Тази е инвалидна декубитална. Тази ли? Да. Квадратната е долу, да. Тази? Да. Стойчо, извиняй. Замъди. Пътния подзадник. Че се захвана. Отбудим се. Айде. Така. До напренена седалка. Черна квадратна форма. Така, един брой карта за паркиране на хора с трайни увреждания. Синия картон с моята снимка за паркирането. Кое? Да, там са, не сме стигнали до тях още. Чакай. Еми сега ще видим по списъка, нали? Зато и проверяваме, зато и си играем. Пропусна качка не са вижда. Да, бялата, дето ти казах за кола. Не, повече ще ако им се скача. Добре. Два броя